Инцидентът е станал в района на ЖП Прелес между гара Нова Загора и село Стоил Войвода. Пострадалият е откаран в Сливенската болница. Оттам съобщават, че той е в изключително тежко състояние, с травми по цялото тяло и открити фрактури. При друга тежка катастрофа младеж блъсна психично болен в Казанлък. Инцидентът е станал в участък на булевард Александър Батенберг, в който няма улично осветление. Момчето разказва, че мъжът е изскочил в страни от колата и ударът е бил неизбежен. Пострадалият е откаран в Старозагорската болница с чупен крак без опасност за живота. Според местни жители, раненият е бил пуснат преди дни от психиатричната болница в Раднево. Възможно е да е направил опит да се самоубие, скачайки пред движещия си автомобил. Според дрегер теста, шофьорът не е употребил алкохол.